Аз съм Златка, вие сте в моя YouTube канал и първото видео за тази година, което заснех много инцидентно днес, тъй като днес е събота, аз пазарувах и видях, че има плодове, които така са започнали да остаряват. Имах няколко ябълки, които реших да използвам и да приготвя в един сладкиш. Избрах си рецепта, която е от старите тефтери, от рубриката попада и днешната рецепта от старите тефтери. Рецептата е на мама, един ябълков сладкиш, който е с бисквити, настъргани ябълки, орехи и един пухкава смес от яйца и малко брашно. Така че днешната рецепта е първата за тази година, да ни тръгне с настроение, с много сладост и споделеност. Самия десерт все още не съм го разрязала, той е готов и сега ще ви го покажа. И започвам с рецептата в тефтера, която е ябълков сладкиш на мама. Рецептата е много лесна, нужни са бисквити, най-добре е да са закуска, орехи, захар, брашно, 4 яйца и масло. Това са всичките съставки, които са ни нужни, като настръгвам ябълките и след това ще ги отседа от самия сок. Изцеждам ябълките от сока, за да не стане много течен самия сладкиш при печенето и може да си изпиете останалата част от сока. Разбивам 4 яйца цели с непълна чайна чаша захар до хубава гъста смес, след което ще добавя и непълна чайна чаша брашно, ванилия и щипка сол. Това е сместа, която ни е необходима, за да залеме нашия сладкиш накрая. Готова е сместа, много е пухкава, лека. Това е едно пандишпанено тесто. Разтопявам маслото, като половината изсипвам в самата форма и подреждам бисквитите. Най-добре е да ползвате бисквити закуска, но аз нямах и в този студен януарски ден не ми се излизаше, така че ползвах бисквити, с които разполагах. И разпределям ябълките върху самите бисквити, след което слагам и орехите и ще изсипя и останалата част от разтопеното масло. Както виждате, сладкиш е много лесен, но пък за това е изключително вкусен и много пухкав. И накрая завършвам с тази смес от яйца и захар и брашно. Изпичам на 180 градуса за около 30 минути. Сладкишът ми е готов, проверявам и с клечка. Когато тя излезе суха, сладкишът значи се е изпекал. Също така обичам събота и неделя да си подарявам един хубав букет, свежи цветя, които да ми доставят допълнително настроение и през почивните дни. Това е готовия сладкиш, който има ябълки, бисквити, масло, както видяхте. Може да сложите топка сладолед, аз съм използвала заквасена сметана. Може да си приготвите и ванилов крем, той е много подходящ, този, който обикновено се сервира с ябълков щрудел. Това беше моето предложение за днешната рецепта, която е от тефтерите на нашите майки и баби. Исках само да ви споделя, че където съм ходила по света, дали в Италия, дали във Франция, в Англия също така има рецепти, които се продължават да се предлагат в хубави луксозни ресторанти и не само в такива скъпи места. Рецепти, които са на стотици години, десерти, както и основни ястия, които радват туристите и местните хора. Така че нека и ние да дадем живот на рецептите, които са от старите тефтери на нашите майки и баби, рецепти, с които сме израснали ние и нашите родители, да ги представим на нашите деца и
по този начин да им дадем нов живот. Пожелавам ви да имате един прекрасен и много слънчев ден, също така да имате една успешна, много мирна и изпълнена с положителни емоции година. Аз ви пожелавам да сте много здрави и до следващия път!